Ани е от онези деца, които всички наричаме слънчеви. Веднага ще я забележите в групата сред приятелите й. Усмихната, излъчваща, търсеща. Напоследък и доста съсредоточена, особено когато седне пред бялото платно. Рисуването се е превърнало в нейна страст. Вече има и първа самостоятелна изложба, а представените картини са изкупени още при откриването й. За това обаче ще разкажем малко по-късно. Сега се връщаме към появата на Ани на белия свят. Съвсем нормално си я родих. На 7 месеца беше, но съвсем нормално, всичко нормално си беше. Изписаха ни като всички бебета, бяхме си вкъщи. Си продължаваме, имаше посещение на лекар, там тогавашното време имаше посещение на лекар всяка седмица или през 3 дни, нещо такова беше. И всичко се беше супер. Радваме се на първото дете. Безгрижно, всичко си има. И така. Докато един ден, просто когато става на 4, 5 или 6 месеца някъде, нещо получи бронхиче, взимаха ни в детска болница, тук градска болница Варна. И дойде една медицинска сестра и каза: бе, вие не знаете ли, че детето ви е с Даун? И аз се гледам и казвам: какво е това? Не сме го чували, няма медии, няма откъде да научиш. И тя казва: бе, какво е? Това не е добра диагноза за едно дете. Нали, по-бавно се развива. Годината е 1974. В тези времена информацията за деца с синдром на Даун е тема табу. Затова в обществото не се говори, освен на специализирани медицински семинари. Лекарите удобно пропускат тежкия разговор с родителите, за да им съобщят каква е ситуацията с детето им и какво предстои. Ани е почти на годинка, когато, гостувайки на баба и дядо, се наложило да повикат селския фелдшер. И той каза, тя вече е на 1 годинка, Ани, и той казва: бе, детенцето е с Даун. Абе, викам, за втори път чувам тая дума, но какво е това? Абе, вика, то нищо не си личи, но просто ще бъде с по-бавно развитие от другите деца. Разтревожихме се много и той ми каза: те живеят сигурно 2-3 годинки, най-много, повече не живеят. Още повече се разтревожихме и чакаме 1-2-3 години стана. Тя си върви, ходи си, говори си, съвсем нормално. И викам: те сега, нали, нещо са объркали лекарите с диагнозата. Но когато започнахме вече да отиваме да искаме да ни вземат в детска градина, тогава вече започнаха трудностите. След отказа да приемат Ани в детската градина, семейството трябва да се справя само. Пътят ни не беше труден, беше невъзможен, признава Веселина. Да имаш дете с каквото и да е увреждане през онези години означава, че започваш неравна битка с всички институции във всяка една област – здравеопазване, образование, социална сфера. И оттам започна цялата борба, цялото неприемане от обществото, където се чувстваме и ние самите, близките, много изолирани от цялото общество. А пък и тя, естествено, тя го чувства това нещо. И с големи мъки и борби казаха ни, че в Аспарухово има една помощна детска градина. Искахме там обаче няма места. И в къщи от едната баба на другата баба, при мен и така като стана 7 годинки. Като стана 7 годинки научихме, че има училище до 8 клас в Варна. Отидохме там, направихме постъпления и започнахме да я водим там. Ани завършва бившето помощно училище Братя Миладинови във Варна. За абитуриентския бал има специално ушит тоалет. Вечерта е прекрасна, има танци, много усмивки, снимки за спомен. Време е да постъпи на работа. Вземат я в ТПК Родина. Престоят там обаче е кратък.
Бригадирката решава, че Ани не може да се справя с работата и я принуждава да напусне. Изолираха я, тя се връщаше разплакана, викам, край повече спираме да ходим. И така, в къщи, заедно, като скачени съдове. Аз до нея, бабите помагаха, брати, аз, баща и цялото семейство сме до нея. И никъде. Излезеш някъде, те всички се обръщат и те гледат като осъдени, точно така. Те не я гледат, защото физиономията е малко по-специфична. А това тя си е дете като всички други деца, с всички жизнени потребности, с всичко, което всеки иска. За мен е като всички останали сестра ми. Тя добра си е, нали, за мен си е нормален човек. Така сме го приели в живота и си е така. Всеки ден сме заедно, всеки ден, който можем правим. В първите дни, когато ние не знаехме, че има талант, нали, и не сме го разбрали, но като разбрахме, и от ден на ден, когато минаваше времето, много се радвах, защото това е за нея нещо много специално. И тя самата се радва, тя се хвали и хората й обръщат внимание. Насякъде мини Ани и си идеална. Майка навън. Майка и е навън, да. Добре. Готово е. Готово ли е? Харесва ли ти? Ще се запознаеш после с нея. Това на мен ли го даваш? Сложи си го във водата. Сега ще ти дам друга боичка. Браво бе, много сте бързи. Ани усеща цялата обич и подкрепа на семейството и това й помага да върви напред. Но животът ти се превръща в истинско приключение, когато започва да посещава дневния център Ривиера. Близките й веднага усещат красивата промяна. Тук започна вече нейният щастлив живот с децата. Ходят на танци, песни, по екскурзии и тя се чувства тук много щастлива, много весела, много оценена. За нейното дооценяване и доизрастване открихме, че тя има желание да рисува, има и такива възможности. Много добре я приемат и тя се чувства ценна. Благодарение на това започна да рисува с много големи амбиции. На 21 март миналата година направихме самостоятелна изложба. И където представихме 30 нейни картини и всички се продадоха. Имаше много хора присъстващи и тя се чувства на върха на щастието си. Аз се казвам Ани Димитрова, художничка съм и рисувам най-добри картини, лесни и трудни, и по-трудни. Какво обичаш да рисуваш, Ани? Последно рисувах човек, после на този човека тръгнах да рисувам и птички, морета, пейзажи. А сега какво рисуваш? Аз сега в момента рисувам литама на морето. За да развива таланта си на художник, Ани посещава школа по рисуване всяка събота. Ръководителят й Диан Димитров е доволен от старанието й, насърчава я, мотивира я. Лично той открива първата й самостоятелна изложба. Ани харесва още и театъра, операта, музиката. За нея се превръща в истински празник всяко посещение на театрален или музикален спектакъл. Очите й греят по особен начин, защото е в компанията на майка си и истинските приятели. Вече не ни интересува дали сме приети, дали не сме приети от обществото. Вече сме щастливи, че тя е до нас, че тя вече е израснала и тя е с брат си, с баща си, с мен и с дневния център. Това, което цениме. Ани обича и пътешествията. Заедно с приятелите от дневния център са посетили не едно и две места у нас. Със семейството си пътува в чужбина. Обиколила е доста европейски страни, стигнала е чак до Африка. Ани е едно от слънчевите деца у нас.
постоянно усмихната, лъчезарна. Ти няма как, като я погледнеш, да не си отвориш сърцето. Това са едни чисти детица. Много, даже съм благодарна, дето се казва, че е избрана майка на такова дете. Вече 50 години. Това не е тежест, това е щастие. Просто си е щастие, избрано щастие.